И здравейте хора, пеше следвато тук с теглянето на томбулата за 100 абоната. Благодаря ви и за тези 172, които скоро ще станат на 200 и ще направим още една така томбулка. Ма с по-яки сетове, повече легове, повече фулайтми и така нататък. И сега да минем към главната тема. За томбулата са записали 51 човека. Наистина бая хора са записали. И да видим нали сега кой ще победителя. Генерейтваме и петия. Това ще бъде лесно. 1, 2, 3, 4, 5. Няо. То печели. Да, тя печели втора томбула. Поне аз видях, че печели една. Така. Честито на Няо. И да видим кой е втория победител. Или пък забравих да проверим. Първо трябва, пак казвам, за да спечелите, трябва да се абонирате и да сте харесали клипа. Ако не печелите, кажем дали Никол се е абонирал. Така. Ще дадем надолу, понеже не съм сигурен. Така. Я така. Харесал е клипа. Дали се е абонирал обаче, сега ще видим малко отгоре. Сигурно ще бъде. Не. Ще видим сабскрайберите на Никол. About ли беше? Чанас, извинете. Като си за един палач опеш лепото. Така. Лошо. Сигурно не се е абонирала, но пак ще проверя от начало. Да се превидя, като че ли не. Да, проверяваме дали се е абонирала. Така. Тук не се е абонирала, също ще ровим много абонати. Аз пък абонати канали. Абонирал се. Добре. Честито на Няо. Така и да видим вторият победител, който ще спечели ето това. Като си видите в ясната страна на томбулата. И той е 37 и почваме да броим отново. Така ще по-бързо. Така. 1, 2, 3, 4, 5. 5 Няо. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 Езери, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Тити, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 блю, колко беха? 37 така. Блю е 30, са 31, 32, 33, 34, 35, 36 и 37. Така, запис в Рукор, сега го видим. Дали в Рукор се е абонирал за мен и е харесал клипа. Така, харесал е. Сега ще видим дали се е абонирал. Каналите. Това, така ли? 100 мор, колко ти именно. Абонирал се за мен и е харесал клипа. Честито на... Да видим как бих кажа, пиче на Фрукор. За първи път виждам името. Така хора, това беше за томбулата. Ще има нова на 200 сабскрайба. Така че ако някой от вас игра в Енергот и не се е абонирал, абонирайте си да правим трета томбулка даже. Да правим трета томбулка с пояки сетове и мечове и така нататък. Относно PvP клиповете и райдовете, ще ги правим когато в Енергот няма лаг, защото в момента фулдва сървъра, някакви лапета не разбрах какви. Много здраво го фулдват и не може да си смогне сървъра. Така хора, това е за този клип. До скоро!